Здравейте хора, това е днешният епизод и днес реших да ви покажа всичките ми карти на Clash Royale. Нека да започваме. Първата карта е Princess. Inferno Dragon, Electro Wizard, Night Witch, Miner, Bomber, Arrows или стрели, Mini P.E.K.K.A, Poison, Guards, Mortar, Golem, Skeleton Army или Skarmy, Prince, Rocket, Fireball, Fire Spirits, Dark Prince, Baby Dragon и последната е Witch, обикновен Witch. Добре хора, това ще бъде за епизода, надявам се да ви е харесало. Ако така, дайте палец нагоре, абонирайте се за моят канал. Това ще бъде всичко и до виждане.